Отбелязано е, че с правилника за прилагане на закона, който следва в съответния срок да бъде приет и утвърден, ще бъдат утвърдени препоръчителни образци на оферти и приложенията към тях. Промените в член 28 алинея 1 в точка 5 е посочено, че в документацията за участие следва да се съдържат минималните изисквания, на които следва да отговарят офертите, вариантите, специални изисквания и така нататък. В този случай е добавено за минималните изисквания към офертите, когато се представят за част от номенклатурите в обособени позиции. Това касае поръчките за медицински изделия и медицински продукти. Следващата промяна е в точка 7 на член 28 алинея 1. Отново изменението е, досегашният текст е бил, че показателите и относителната част им тежест и методиката са заменени само с думата методиката. Записано методиката за определение на комплексната оценка трябва да се съдържа в документацията, както и критерия, когато критерият за оценка е икономически най-изгодна оферта.